Най-високата сграда в Китай и втората по височина в Азия е 465-метровият 88-етажен небостъргач. Посещението в Китай е към своят край. На тръгване от Шанхай, българската бизнес делегация има възможност да види още едно високотехнологично чудо на Китай – високоскоростният влак. Това е най-бързият влак в света, който се движи със скорост 431 км в час. Китай със своите древни традиции и модерни, бързо развиващи се технологии остава зад гърба на българската група. Китай ще продължи да се развива и да става все по-гъвкав, по-автономен и по-отворен свят, са мислите, които вълнуват отиващите си посетители.